Ами ако ти кажа, че AI вече не просто автоматизира задачи, а мисли, учи се и взема решения точно като човек, това не е бъдещето. Това се случва точно сега с агентно захранвана автоматизация. АПА, следващата еволюция на изкуствения интелект, която променя цели индустрии. Последният доклад на PwC разкрива как AI агенти работят редом с хората, правейки бизнеса по-бърз, по-умен и по-ефективен от всякога. Това не са просто ботове, които следват команди. Те анализират данни, решават проблеми и се самоусъвършенстват. Вместо да разчитат на човешки вход на всяка стъпка, АПА позволява на AI да сътрудничи, да се адаптира и да оптимизира работните процеси автономно. Представи си финансов екип, в който AI следи паричните потоци в реално време. HR отдел, в който AI управлява наемането и въвеждането на нови служители. Верига за доставки, в която AI предвижда търсенето и предотвратява липсите преди да се случат. Но с голямата сила идва и голямата отговорност. Колкото повече AI взема решения, толкова по-важно става да се гарантира сигурност, прозрачност и етично използване. Тази промяна не предстои, тя вече се случва. Компаниите, които се адаптират днес, ще бъдат лидерите на утрешния ден. Искаш да разбереш как? Разгледай доклада на PwC и виж АПА в действие 4.0.